уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми гости. Имаме възможност да ви предоставим информация накратко за извършените от Министерството на вътрешните работи проверки на лицето Ивелин Любомиров Михайлов, както и на свързани с него физически и юридически лица. През годините до настоящия момент в МВР е работено по общо 28 проверки по сигнали, както следва. В областна дирекция на МВР Варна са извършени следните 15 проверки. Първо, през 2016 година е извършена проверка по преписка, разпоредена от Варненска окръжна прокуратура по повод излъчен репортаж по БНТ за финансови нарушения на кмета на град Пазарджик Тодор Попов, членове на семейството му, както и лицето Ивелин Михайлов, във връзка с дейност по предоставянето на парични заеми с договорен лихвен процент, осъществени от представители на Българска парична група АД. Наложена е глоба на дружеството Българска парична група АД в размер на 20 000 лева по повод публично привличане на влогове, които средства от своя страна ги предоставя като кредити за собствена сметка и на собствен риск. Наказателното постановление е обжалвано, като с решение на Варненския районен съд глобата е намалена на 15 000 лева. С постановление на Варненска окръжна прокуратура от 30.9.2016 година е постановен отказ за образуване на досъдебно производство. Второ, през 2019 година е извършена проверка по преписка във връзка с разпоредена проверка от Варненска районна прокуратура с оглед данни за осъществявана инвестиционна дейност по закупуване на акции. Образувано е досъдебно производство, което на по-късен етап е прекратено от прокуратурата. Трето, през 2019 година е извършена проверка по повод анонимен сигнал за това, че дружеството Together ООД със собственици Вася Йорданова, бивша съпруга на Михайлов и други лица, в това число и Ивелин Михайлов, създава финансова пирамида, която има за цел да заблуждава инвеститори и да им продава фалшиви акции, като ги мами за реалните параметри на проекта Исторически парк и за евентуалните печалби от него. От Варненската окръжна прокуратура преписката е прекратена, преписката е препратена, извинявайте, на Варненска районна прокуратура и с постановление на наблюдаващия прокурор от 11.5.2020 година е отказано образуване на досъдебно производство. Четвърто, извършена е проверка по преписка на Варненска районна прокуратура от 2023 година по повод сигнал, касаещ неправомерно придобиване на недвижими имоти по обстоятелства на проверка на територията на община Ветрино, област Варна, в землището на село Неофетрилски. Има съмнения за схема за пране на пари, при която имотите се закупуват на силно занижени цени, близки до данъчната. В момента се извършва допълнителна проверка, съгласно дадени конкретни указания от наблюдаващия прокурор. Пето, през 2023 година е извършена проверка във връзка с получена информация, че чрез използване на неистински документ е бил сменен управителя на Дарма ЕООД с нов собственик, който е британски гражданин. Установено е, че са заверено пълномощно от кмета на селото Стоян Михайловски, британският гражданин упълномощава друго лице да го представлява пред Борика АД с право да сключва договори за удостоверителни услуги, издаване, преиздаване, подновяване, спиране и прекратяване на квалифициран електронен подпис. Впоследствие упълномощеното лице освобождава британския гражданин като управител и избира себе си за нов управител, продава три имота в село Неофетрилски с обща площ близо 4 декара на цена от 9500 лева на дружеството Задружно ЕООД с управител Ивелин Михайлов. Преписката е изпратена на Варненска районна прокуратура с мнение за образуване на досъдебно производство за извършено престъпление по член 212 от Наказателния кодекс, а именно документна измама. Образувано е досъдебно производство по описа на областна дирекция на МВР Варна, като в последствие е образувано следствено дело по описа на окръжен следствен отдел Варна. Шесто, отново през 2023 година
е образувана проверка във връзка с постановление на Варненска окръжна прокуратура за неправомерно извършени действия от група лица спрямо общинските съветници на Общински съвет Ветрино по време на протест, проведен пред сградата на община Ветрино. Материалите са докладвани на Варненска окръжна прокуратура. Впоследствие е постановен отказ за образуване на наказателно производство. Седми случай. През 2023 година е извършена и проверка във връзка с получена информация за голям брой регистрирани по настоящ адрес лица, общо 286, в периода от 1.1.23 до 34.23 на територията на селата Неов и Трилски, Момчилово и Невша, част от община Ветрино. Преписката е докладвана на районна прокуратура Варна с мнение за образуване на наказателно производство за извършено престъпление по смисъла на член 169, алинея 1 и 2 от Наказателния кодекс изборно престъпление. С оглед наличието на лице по член 160 от изборния кодекс, а именно кандидат за общински съветник, материалите са препратени от районна прокуратура Варна на Софийска градска прокуратура. Преписката е изпратена на наблюдаващия прокурор с мнение за образуване на наказателно производство по член 169, алинея 1 и 2 от НК. Същата е върната на районна прокуратура Варна. Постановен е отказ за образуване на наказателно производство.